Тогава ще започна. Темата ми е пазарни реалности от гледна точка на маркопритежателите, както колегата Янков сподели с вас. И нека да навлезем в темата. Търговските марки имат стратегическа роля за устойчивото развитие на бизнеса. За успешното им интегриране в бизнес стратегията и оттам в търговската дейност е необходимо изясняване на тяхната същност като обект на индустриална собственост и възможностите, които законодателят ни предоставя с тяхната правна и икономическа реализация. Основната функция на търговските марки е да отличават стоките и услугите на едно лице от тези на други лица, предизвиквайки асоциативност и създавайки лоялност от гледна точка на потребителите, което ги превръща в изключително важен и търсен обект на индустриална собственост от бизнеса с първостепенно значение за постигането на заложените бизнес цели. Икономическата ценност на една търговска марка се определя като съвкупност от стойността и качествата, които тя добавя към стоката или услугата, част от продуктовото портфолио, което всеки бизнес притежател иска да реализира на съответния пазар. Измененията в Закона за марките и географските означения са насочени към подобряване на нормативната уредба в България в съответствие с правото на Европейския съюз в областта на индустриалната собственост. С тях се дава по-широка закрила на правата на маркопритежателите и повече сигурност за бизнеса чрез различните защитни механизми, които предлага закона при евентуални нарушения или спорове. Пазарът става все по-високо конкурентен и разрастващ се с оглед на дигитализацията, достъпа до стоки и услуги и комуникацията между търговците и потребителите, с оглед на което заявителите прибягват до разширяването на търсената закрила на продуктовото си портфолио. За това заявяват все по-различни по вид марки и прибавят нови стоки и услуги от международната класификация на стоките и услугите. Разглеждайки, например, заявките за регистрация в България през последната година, ще забележим, че се подават все повече заявки, чието творческо решение по своята същина представлява слоган, дизайн решение за рекламен билборд, домейн и дори етикети, като принципно допреди няколко години последните бяха обект на закрила по реда на Закона за промишления дизайн. Тук можем да видим няколко практически примера за слоган, като например процъфтявай като себе си, за дома смисъл за теб, тръпката е само едно първенство и така нататък. Също така имаме няколко примера за марки, които по своята същност представляват дизайн, решение за рекламен билборд. На следващо място имаме примери за марки с домейни, като Jobs.bg, Пратка.bg и така нататък. И накрая примери за марки етикети, като тук съм представила няколко от тях. На следващо място. Какви са главните промени при регистрацията на търговските марки? На първо място, отпадна изискването за графично оформление, което дава на заявителите на марки свободата да представят марката си по всеки един начин, по който точно и ясно може да се определи предмета на закрилата, предоставена с регистрацията им. Това означава, че марки, които не са отговаряли на условието да могат да бъдат представени графично, като например звукови марки, вкусови марки, марки съдържащи движение, мултимедийни марки, холограмни марки и други, вече могат да бъдат представени и регистрирани. Стига само марката да може да бъде представена чрез съвременните общодостъпни технологии. И с това се разширява и обхвата на закрила на различните видове марки. На следващо място, като абсолютно основание за отказ от регистриране на марка е добавено правилото, че не се регистрира знак, който се състои само и единствено от формата на стоката или друга характеристика, която проистича от естеството на самата стока. Критерият за отличителност на триизмерната марка, представляваща формата на самата стока, е дали формата е толкова съществено различна от основната, обичайната или очакваната форма,
че да позволи на потребителите да идентифицират търговския произход на стоките само по тяхната форма и да ги закупят отново, ако са имали положителни впечатления от покупката на тези стоки. Съгласно установената съдебна практика, не е достатъчно триизмерната форма да бъде само вариант на обичайната форма или вариант на форми в област, в която съществува огромно разнообразие от дизайни. Според съдебната практика, свързана с оценка на отличителността на триизмерни марки, триизмерните марки, изобразяващи формата на стоки с атрактивен дизайн, не следва непременно, че те са присъщо отличителни. Смисълът, заложен в законодателството, предполага изискваната степен на отличителност да бъде такава, че да придаде на марката способността да действа като указание за произход и на стоките, и на услугите, и това е основната и първостепенна функция на марката. На следващо място, какви са главните промени при защитата на правата на маркопритежателите? Законът предвижда способи за защита на правата на маркопритежателите, за да се предотврати несправедливо облагодетелстване от отличителния характер на тяхна по-ранна марка. На първо място, обхватът на закрила се разширява при марките, ползващи се с известност, както за стоки и услуги, за които не са идентични или сходни на тези, за които по-ранната марка, ползваща се с известност, е регистрирана, така и за идентични и сходни. На второ място, при опозиция, подадена от действителния притежател на нерегистрирана марка, която се използва в търговската дейност, не се регистрира марка, когато тя е идентична или сходна на нерегистрираната марка и е предназначена за стоки и услуги, които са идентични или сходни на тези, за които нерегистрираната се използва и във връзка с които за същата е подадена заявка за регистрация. Това правило може да се ползва при условие, че нерегистрираната марка е действително използвана преди датата на подаване на заявката за регистрация или датата на приоритета на по-късната марка и използването продължава до подаване на опозицията. Също така, действителният притежател на марка може да подаде опозиция в случаите, в които марката е заявена от името на агент или представител на действителния притежател без негово съгласие. Предвижда се, че регистрацията на марката няма да бъде отказана, ако агентът или представителят обоснове действията си. В противен случай, по искане на действителния притежател, заявката за марка ще му бъде прехвърлена. Нов способ за защита на правата върху марка ще бъде и възможността действителният притежател на марка да подаде опозиция, когато заявителят е действал недобросъвестно при подаването на заявката. Друг способ ще бъде възможността опозиция да подаде оправомощено съгласно съответното законодателство лице, когато използването на марката може да бъде забранено на по-ранно регистрирано географско означение. Съгласно Търговския закон на Република България, фирмата на наименованието е наименованието, под което търговецът упражнява своята дейност и се подписва. Както фирмата, така и търговската марка са един от основните индивидуализиращи белези, които отличават един търговец от друг, техните стоки и услуги и предлагането им на пазара. Практиката обаче наложи парадокса, в който се сблъскват регистрирани търговски марки с фирми на търговски дружества, които принадлежат на различни лица, възникнали времево в различни периоди, но касаещи сходни или идентични стоки и услуги, предлагани от няколко разнородни правни субекта на пазара, което води и до правни спорове с предмет нелоялна конкуренция. Това наложи потребността от специална уредба, която да сложи край на тези противоречия в практиката, поради което в действащия закон за марките и географските означения се предвижда опозиция да може да бъде подавана и от търговец срещу регистрацията на марка, която се състои от или съдържа неговата фирма. Законът предвижда и по-кратки срокове в процедурите по регистрация,
както по отношение на заявителите, така и по произнасянето на административния орган, което довежда и до ускоряване на цялостния процес. По-кратки са и сроковете за представяне на доказателства и използване на по-ранна марка при опозиция или заличаване и срокът за плащане на таксата за регистрация на една марка. В заключение, измененията в законодателството на Република България в областта на индустриалната собственост и по-конкретно Закона за марките и географските означения целят повишаване на ефективността и правната сигурност за бизнеса и потребителите. Основни акценти са отпадането на изискването за графично оформление, забраната за регистриране на триизмерна марка, представляваща формата на самата стока, действителният притежател на марка да може да подаде опозиция, когато заявителят е действал недобросъвестно при подаването на заявката, и действителният притежател да може да подаде опозиция в случаите, в които марката е заявена от името на негов агент или представител, но без негово съгласие. С това приключва и моята презентация на темата пазарни реалности от гледна точка на маркопритежателите и благодаря на всички за вниманието и бих се радвала да отговоря на всякакви въпроси, ако имате такива.